Така, друго, което е интересно за зрителите, наистина доста интересни правила, ако не се знаят, обикновено зрителите разчитат на скоростта, което може би е най-така важно, а доста често в случаите се явява, че скоростта не е най-важният елемент. Скоростта е важен елемент, но не е най-важна. Всичко трябва да бъде кумулативно, съвкупно и тогава ще има максимален резултат. Но ако махнем скоростта, един от най-важните фактори е линията. След това е стилът на пилота. Стил се има предвид как владее автомобила си, колко е готов да рискува, колко агресивно така... е готов да подходи към самото трасе. И това е един от основните фактори. Така, виждаме, че вече стартираха и в третия с номер 119, ако не се лъже, Павел Радичев с... или не? Не би трябвало. Така, поне е дарен по график. И... да. Срещу номер 13, да. Това би трябвало да са... промяна има. Автомобил е Йордан Младенов. Младенов, точно така. Срещу... Павел Искровски. Павел Искровски. Трябваше да наблюдаваме друг батъл, но явно има промяна в... решението. Сега ще ги обърнем по-голямо внимание на повторението, как се представиха. Тук със сигурност като фаворит влиза Йордан Младенов. Или? Точно така. Ето да ги видим сега. Тук искам да спомена, че колата на Павел Искровски не е толкова добре подготвена. Той... Който е втория автомобил в момента. Йордан Младенов е като водещ. Да. С номер 47. Колата има нужда от още доработки, но с това, с което разполага, мисля, че се справя доста добре и на предишния кръг, както и на този. Тоест не е за подценяване. Така, той разбрах, че е един от, не дебютант, но по-младите създатели с по-малко стартове, така поне тук в бокса така разговаряха. Мисля, че тази година участва за първи път в българския шампионат. Сега, като водещ, как се справя? Искровски. Както видяхме... То по-важно е, може би, Младенов как се справя като след него. Ами, не само. Задачата на водещият автомобил е да направи максимално добра обиколка, близка до тази, която е направил на своята квалификация. Тоест, водещата кола има за цел да изпълни перфектната линия с перфектната обиколка и да не прави грешки. Целта на гонещият автомобил е да следва водещия. Ако водещият прави различни драстични грешки, извинявам се, ако говоря глупости вече. Не, всичко е. Да. Ако прави драстични грешки или не кара в правилната линия, гонещият автомобил има две възможности. Да следва неговата линия, за да бъде максимално близко. Или да кара по квалификационна линия. И в двата случая предимство има гонещият автомобил и съответно се наказва водещият заради това, че е имал не толкова добра или лоша линия. Надявам се, всичко вече е наясно. Сега виждаме, че Николай Николов срещу Нетко Бозаджиев е битката, която показаха ни току-що колегите. Ще бъде, т.е. в следващия етап на финалните батали. Да. Тук не се състоя този батъл, не знам защо... Той е трябвало да бъде между Петьо Радичев и... с Мерцедеса и Добромир Рашев. Да. Не разбрахме защо. Да видим, има, възможно ли да има промяна на батълите? Възможно е да... Ако има технически проблем някакъв. Ако един от автомобилите има технически проблем... Така, тук ще разбираме, че технически проблем заради това... Да, има вариант, в който може този старт, този батъл да се отложи във времето или да мине последен.
да се осъществи след абсолютно всички останали. Не знам какво е било решението на организаторите. Сега вече наблюдаваме отново битката между Николай Николов, 131 номер, срещу 313, Нетко Бозаджиев. Да. Тук... Не, всъщност отново наблюдаваме Виктор Атанасов. А, Виктор Атанасов, т.е. Да, Виктор Атанасов срещу Николай Николов, което значи, означава, там... че техният резултат е бил равен и те в момента преповтарят своята битка. Отново много голяма разлика между двамата. Сега ще видим на какво се дължи тя. Значи наистина има интересни батали. Да видим сега ето на старта. Тук поне... Много силно ускорението на... Да, аз виждам някакъв, може би някакъв технически проблем на Виктор Атанасов, да. Автомобила на Виктор, защото... Няма видима причина, която да изостава така. Той просто не ускори, може би със сигурност има някакъв проблем с колата. При този случай предполагам със сигурност Николай Николов продължава напред. Сега ще има още... Да. Един рън, ако в тук... който Виктор Атанасов ще бъде водещ автомобил. Виктор Атанасов се забави на старта поради незнайно защо, но той сега ще бъде и лидер в този рън. Да видим сега, като водещ, как се справя Виктор Атанасов. Близко до него е, според мен. Да, точно така. Не знам какво сте случили. Явно има проблем. Както споменахме няколко пъти, сцеплението е малко непредсказуемо. Като цяло го няма. Може би това пречи на пилотите да владеят достатъчно абсолютно добре автомобила. Виждаме грешна линия от страна и на двамата пилоти. Не в тази част конкретно, която гледам в момента, като цяло. Ето тук Виктор Атанасов трябваше да бъде по-близко. Николай Николов се приближи прекалено много. Най-вероятно му се е наложило да спре повече от необходимото. Но пък и той направи грешка в захода си към този първи вътрешен клипинг. За тези клипинги виждаме, че има съдии до тях с флаговете, които ако се преминат успешно, тогава сигнализират. Точно така. Значи пак да уточним колко са зоните, 4 или 5, където... Имаме една външна зона, първи вътрешен клипинг, втора външна зона, втори вътрешен клипинг и трета външна зона. Тоест, три външни зони и два вътрешни клипинга. Като през външните зони колата трябва да премине с задната си част. Ако е достатъчно голяма, на някои трасета колите преминават с своите задни гуми. Тук в случая няма такава възможност и е достатъчно колата да премине, т.е. задната броня на колата да премине върху ето тази начертана зона, която виждаме между двете знамена. Така, още веднъж ще видим битката между Виктор Атанасов и Николай Николов. Трети рън между двамата, в който в крайна сметка разбрахме, че заради технически проблеми евентуално Виктор Атанасов така явно не може да продължи и напред продължава Николай Николов, както казахме с Фиат 131, но уточнението Рая Горанова беше, че са абсолютно еднакви автомобилите като мощност, въпреки че е екзотичен Фиата. За съжаление отново виждаме, да, виждаме някакъв технически проблем. Нещо пушеше от предният капак на Виктор Атанасов. И точно да сега кажа. Виждам на самото място, където се случи, отново виждам, че ще имаме пауза, тъй като трябва да се почисти. Да не би отново, както вчера на квалификацията имаше масло. Това ли е най-често срещания проблем? Колкото си говорихме с теб, доста често се случва, не е инцидентно. Случва се, но това, което видях, по този пушек, който видях, най-вероятно се касае за антифриз. Така предполагам, ще им отнеме известно време. Но пък виждам, че са на старт готови следващите.
представяте финалния батъл в клас Pro 2, националния дрифт шампионат, втори кръг. В момента един също друг на трасето са Пламен Стоилов и Стара Загора. Димитър Стоилов, извинете, от Стара Загора. И срещу него Пламен Петков. Така интересна битка. Аз съм Красимир Николов, а да ме отново е Рая Горанова, която като нашия професионален гост коментатор разясни набързо правилата на хората, които за първи път и зрителите наблюдават дрифт. След малко ще видим на повторение този първи рън между двамата. Наложи се това прекъсване заради да се бъде почистена пистата. Както казахме за пореден път, най-важно е безопасността на пилотите. Рай, какво ти прави впечатление сега от този първи рън между двамата? Това, което успях да видя, е, че Пламен Петков направи някаква грешка. Сега искам да видя по-добре дали тази грешка е предизвикана от водещия автомобил, управляван от Димитър Стоилов. Сега вече наблюдаваме втория рън. Много по-близка дистанция. И двамата пропускат първият вътрешен клипинг. Виждам, че Димитър Стоилов грешка и първият и вторият рън на вторият вътрешен клипинг. Той е далеч от него и изпълнява много по-външна линия от тази, която се изисква. Крайна сметка и двамата явно не избраха най-добрата линия. Тази грешка, която видяхме в първият рън на Пламен Петков, мисля, че е породена точно от грешната линия на Димитър Стоилов. Тоест, преминавайки далеч от вътрешният клипинг, той забавя вълнещият автомобил, поради което Пламен Петков, доколкото видях, изправи и прекъсна дрифта. Но естествено ще разберем какъв ще бъде резултат. Сега Петю Радичев с този Мерцедес, който два пъти си говорихме с 119 турбо. Да. Срещу би трябвало да бъде срещу Добромир Рашев. Точно така, 46, това беше третия финален батъл, който явно бе променен графика, може би поради техническа причина. Как се държи мощния Мерцедес според теб на първо четене на първото въпроса? Мисля, че се държи по-добре в конкретният рън. Като цяло Петю също има известни проблеми с сцеплението. Сега може по-внимателно да проследиш. Перфектно минаване през първа външна зона. И от двамата. Победително Петю Радичев да подспода поема лидерството след този ръст. Също можем да кажем и за втората външна зона. Рашев ще бъде водещия автомобил. Говорим за Петю, защото не успях да видя. А сега да видим смяна на местата. Рашев е водещ, а следващия Радичев. Смяташ ли, че аванса на Радичев от първия рън ще се окаже достатъчен за Не съм много сигурна, тъй като не успях да видя през цялото време линията на Добромир в първият рън. Петю Радичев продължава битката на предната игра. Радичев продължава.
Така, Петьо Радичев ще го наблюдаваме срещу Йордан Младенов. Очертава се интересна битка между двамата. Да, това ще бъде в топ 8. Топ 8 вече. Сега би трябвало вече да се насочим тук към, както вчера един от нашите гости спомена, може би най-пушещия автомобил. Също един много интересен Nissan S13 на Николай Йоргов. Не, Веселин Стойчев. Стойчев е с Nissan, а Николай Йоргов е неговия съперник от Велико Търново. Така, много атрактивен, доколкото разбрахме, за първи път има автомобил, който с черен така дим и задъж от него и стана любимец на публиката, може би не само заради това, и заради качеството, но и шоу елементите, които показа Веселин. Да, Веселин Стойчев е доста добър пилот и наистина дизеловият автомобил, който управлява, е много атрактивен заради количествата черен пушек, да, които бълва. И сега ще мога да го видя дарителите. Ето го, това е водещия. Да видим сега обаче дали само пушека ще му помогне. Голяма димна завеса оставя на себе си. Тук видяхме известно спиране от страна на Веселин, което в случая на това трасе и на точно този участък е позволено. Тоест, след като колите са развили скорост от първият завой, те имат право, пилотите имат право да намалят точно на това място. Въпросът е дали беше прекалено от страна на Веселин или Николай Йоргов беше прекалено близко. На няколко пъти, според мен, доста опасна близка дистанция. Защото наблюдаваме корекция от страна на Николай Йоргов вследствие на това спиране. Тук дистанцията... Но опасно близко. Не бих казала, че е опасно близко, но... достатъчно. Така сега предстои втория рън. Да видим сега Йоргов, като чуди с леко предимство, може би след първото леко, казвам. Като водещ, как се справя. Тук наблюдаваме стратегия от страна на Веселин. Той се опитва, преминавайки по-вътрешно в завоите, да достигне водещият автомобил. Това не винаги е предимство. Ако вече е имало известна дистанция и гонещият автомобил се опитва по всякакъв начин да застигне водещият за сметка на линия и на ъгъл. Ще разберем, че Веселин Стойчев продължава напред. Да. Аз коментирам конкретната ситуация, обяснявам на зрителите. Тоест ще имаме възможност да наблюдаваме още черен пушек, както се казва за бъдещите на топ 8 евентуално. Сега предстои следващите двама. Дилян Желязков срещу Даниел Тончев. Да видим. Водещ автомобил е Дилян Желязков. До тук като че ли нормално всичко? Дистанцията започва да нараства. Вчера имаше някакво случая, пропуснах възможност да те питам, когато съборят някои от конусите от тези, това какво означава, като сериите, какво трябва да направят в случая? Могат да отнемат точки, когато говорим за квалификация, т.е. отнемат се точки, ако
има значителен брой блъснати конуси. Ако са леко побутнати или са борени, не се взима предвид. Но ако... Имаше някои пилоти и си ги закараха буквално до финала. Да, това често се случва, тъй като да, попадам, те лесно влизат под броните на колите. Но ако автомобилът излезе от трасето с две гуми, две или повече гуми, получава нула точки. Е, така че за убиването на конуси не е толкова фатално наказанието. Да, убиването в кавички, да разбрахме вече наистина. Защото доста разпилени конуси имаш, да. Но явно не е толкова фатално. Аз лично убих доста вчера. Си било по-точно, да разберем. Останалите пилоти в рамките на шегата. Разбира, сега да видим втория ръм между двамата. Томчев е водещия автомобил. Тук мисля, че са равностойни. Тук видяхме доста голяма корекция, ако не е изправене от страна на Желязков. Добро представяне на Томчев. Не знам ти какво ще кажеш като професионалист, но да видим все пак още веднъж по-детайлно. Предполагам, тук много се видят и дребни грешки, които... Мисля, че имаше един, както ти се изразяваш, убит конус тук. Ето. Ще продължат битката и спора, кой ще продължи напред. Значи ще има продължение на спора между двамата. Да. Ами равностойни бяха, да, като състезание, така че мисля, че справедливо да видим в следващите два батни, какво ще стане два рана. Трябва да се вземе предвид, че това, което ние виждаме, е коренно различно и недостатъчно в сравнение с това, което виждат съдиите. Те в момента са много по-високо от нас от и имат много, поглед, да, много по-добра видимост. Сега да видим следващия батъл. До тук няма големи изненади. До тук няма големи изненади. Искам само да спомена на зрителите, че не само дистанцията между автомобилите е определяща за резултата. Също така се гледат, както казахме няколко пъти, линията, ъгълът на автомобила, стилът на пилота. Това са много важни фактори и те се гледат в съвкупност. И в момента съдиите не дават точки на единият или на другия пилот, а всеки съдия казва кой би трябвало да продължи според него. И затова са трима, да няма равенство. Точно така. А скоростта идва, може би, чак като четвърти фактор. В момента скоростта не е фактор, който дава някакво предимство или точки. Скоростта, която се мери по време на батали, се мери на водещият автомобил. Това нещо има за цел да сравни скоростта на съответната кола с тази скорост, която е имала на квалификация. Сега да видим отново. Сега ги наблюдаваме отново. Да, Желязков е водещ, следван от Тончев. И двамата са съседни номера 14 и 15, напълно равностойно, така че трябва да се радва зрителите, че имат още възможност да ги наблюдават приведнъж. Винаги е интересно. Да се гледат колкото са може повече батали. И отново са равностойни. Видя ли някаква видима грешка? Не мога да видя фарпираща грешка, която води до, да речем, до нула точки. Въпреки, че вече казахме, че не се дават точки, но до момент, в който някой от пилотите отпада със сигурност,
може би има грешки в линията. Аз така обичам с ми вярвали да слушам такива работи. Но понякога съдиите са склонни да обърнат повече внимание на самият стил и на това колко агресивно гонещият автомобил пилотът атакува. Сега да видим и втория рън между двамата. Този път водещ е Тончев. Доста сериозна грешка от страна на Желязков. Така, и аз си мисля, че като че ли шансовете са малко в полза на Тончев. Да видим все пак какво ще бъде решението. Ето сега наблюдаваме още веднъж повторение на втория на жигалната. Даниел Тончев с номер 14 от Скорпион Сливен. С BMW 30 срещу него. Същата марка автомобила на Жасков. Затягаме нещата. One more time! Диан Желязков и Даниел Тончев все още... Ще го наблюдаваме отново. Тук искам да спомена за зрителите, които не са чак толкова запознати, но дори за тези, които смятат, че са запознати. Видяхме така сериозна грешка от страна на Диан Желязков. Може би причината за преповтарянето са множество по-малки грешки от страна на другият пилот. Понякога единият пилот прави малко, но много наброй грешки. Сега обаче да се съсредоточим следващия батъл. Мартин Николов срещу Светослав Деков. Мартин Николов е водещия, който виждаме в момента на вашите екрани. Да, Светослав Деков мисля, че също дебютира тази година в България. И двамата с BMW 30, много голяма разлика тук. Дистанция се случи между двамата. Сега може би на повторението ще имаш възможност да прецениш. Паднаха в жертва два конуса. Искрено, вчера да, не съм забелязал толкова конуса да са били под автомобила. Ти нещо си признаваш. Ето, виждам се. Не е само под моя. Да, да, много бяха. Да се оправдая. Да. До тук мисля, че нормална беше разликата. А тук виждаме малко грешка от страна на Светослав. Не знам дали е осъзнал, че е ударил конус и това не го разконцентрира, защото това също е възможно да се случи. Трябва да западиш към накривия до финала. Не винаги е така. Сега да видим, той е водещ. Слав Деков, но... Има определено, има известни затруднения с това да движи автомобила настрани. Както виждаме, почти в самия край на трасето успя. Сега още веднъж ще ги видим. Мартин Николов, победително, приятели, продължава напред битката. Тук наблюдаваме доста грешна линия от страна на Мартин Николов, но мисля, че това е породено от линията на водещият автомобил. Уважаеми приятели, готови сме за втория One More Time между Диан Желязков и Даниел Тончев. Въпреки, че не беше чак толкова близка дистанция, т.е. да. Водещият автомобил не беше чак толкова бавен, за да оправдае съответно тези грешки, които Мартин Николов направи. Сега... Имаше възможност да се изпълни по-добра квалификационна линия. За трети път ще останат един срещу друг Диан Желязков и Даниел Тончев. Наистина явно са равностойни, разликата е много малка между двамата. И сега би трябвало вече наистина да определят кой ще продължи напред. Позиция в квалификацията.
десета за Дриан Тончев, но както виждате, това няма абсолютно. Когато имаме толкова много преповтаряния, напрежението расте изключително много и често виждаме как някой от пилотите просто не издържа. Прегаря и начин, да, прави. Този, който запази спокойствие и хладнокръвие, той продължава напред. Така, да. Много често се случва точно така. Значи при вас много важен елемент и психическата устойчивост. Точно така. Най-напечените моменти. Ти предполагам си, имаш. Видно? Какво? Устойчивост, психическа, ако се стигне толкова постоянно. Ами... Не мога да, рано е да кажа. Сега Желязков е водещия, Тончев е след него. Ако не се лъжа, те мисля, че са приятели. Тук станахме свидетели на опит за изпреварване. Пък и ще ми бъде да много, чака, много да, интересен да какво ще бъде решението. Много ще ми бъде интересно какво е решението на съдиите. Нормално е да са приятели. Аз видях много такива фейерплей отношения между боксовете, но... Имам предвид приятели, които най-вероятно са карали... И се познават много добре. Заедно, да, много пъти. Ето тук се имам... Не, на следващия ще... Ще бащата за бой. Тук се забави като чрез Желязков. Или просто се изнесе. Ето сега наблюдаваме точно най-важния момент от техния рън. Тоест не можахме да видим. Да видим сега Даниел Тончев е водещ. Тук видяхме също една корекция от страна на гонещия автомобил. На Желязков? Да. Определено се вижда и можем да кажем, че те вече нямат толкова добро сцепление. Нормално е, гумите се износват. Сега очакваме и резултата, докато наблюдаваме още веднъж. Еми нормално да е, че 3 по 2, 6 обиколки. Тук видяхме... Има нужда да прегледа и видеото от втория рън на този втори One More Time. Между Даниел Желязков и Диан Тончев. Си гледат днес. Тук Даниел Тончев излезна от очертанието на трасето с една или две гуми. Да, важно е обаче дали една или две, защото да, като е споменати двете вече означава нула. Точно така. Ами до сега може да кажем, че това е най-оспорваната битка между двамата. Нека споменем, че съдиите имат видеозапис от абсолютно всеки един рън и когато има забавяне в оценяването, те преглеждат, дори при най-малкото съмнение, преглеждат видеоматериалът от съответния рън, за да могат да вземат най-точно решение. Някога много по-напред явно са съдиите по дрифт, пред съдиите по футбол, тъй като ВАР бе въведен в футбола съвсем наскоро. Ето крайното решение е, че Даниел Тончев продължава напред. Да. Според теб заслужено. Според мен беше оспорвано. Пак аз не мога да видя, не мога да кажа, защото нямам този изглед, за който разполагат съдиите. Да. В крайна сметка, тук също има няколко добри варианти, които наблюдаваме, но съдиите са тези, които определят кой да продължим. Пред това особено, която са доста спорвани, малка е разликата между тях. Видяхме, че имаше и пак жертва някакво конуса и гума, но това явно е било малкото зло, тъй като... Ето тук като ли беше най-решаващи момент. Тоест спирането, както ти каза, опита за изпреварване, грубо казано. Тук Ян Желязков не трябва да бъде толкова външно на линията си. Уважаеми приятели, може би това е причината. Нашия приятел Дани, както виждате, вече е станал адреналинка. Обявява топ 8 финалистите в клас по
доколкото разбирам, вече започваме в топ 8. Точно така. Номер 313, Нетко Бозаджиев, също 113. Срещу 131, да, извинявам се, да. Николай Николов. Така отново, така наречения Фиат 131, то си е Фиат, това искам да кажа, но в случаето тук отново видяхме това вече грешки. Беше 100% излизане от трасето. Явно адреналина наистина в повече вече. Оу. И тук за финал също ми свърхнаха. Няма как. Ето сега. Двобоите са вече двама пилота. Имам предвид, че просто емоцията е много, много силна. И част от броната тук мисля, че изпърчава Бозаджиев. Обаче тук виждаме, че Нетко беше изключително външно. На място, където той трябва да бъде вътрешно, защото имаме вътрешен клипинг. В този случай Николай Николов няма друг избор, освен да кара да влезе по-вътрешно от него. Затова се получи това разминаване. Да, доста. Но само аз не забелязвам дали с двете гуми, според мен, втората като че не напълно излезе. Той излезе с две гуми със сигурност. Въпросът е дали е бил принуден да направи точно това. Точно така, да. Дали е бил принуден и кой ще поеме вината за това нещо. Еми за това са съдиите, да правим да определим. Да видим сега обаче. Топ 8 вече. Николай Николов с Фиат 131, водещ автомобил, следва от Нетко Бозаджиев, който отново продължава да събира част от. Направим някакво заключение тук. Мисля, че Нетко, въпреки че изглежда атрактивно, отново жертва линията си. Тоест тази, която се цели. Ето тук заходи прекалено външно. Той няма как да просто да поеме по правилната траектория, след като е заходил от самото начало супер външно. Трудно вече може да намери идеалната линия, да? Точно така. Обикновено колите, когато са адски външно в линията, те след това трудно е да бъдат спряни, разбирате ли? Скоростта се увеличава и просто става изключително трудно да коригираш тази своя грешка и тази грешна линия. Сега очакваме следващия чепър финал, както е изписал тук колегата, срещу атрактивния Мерцедес, разбира се, на Петю Радичев, 119 Turbo, срещу Йордан Младенов с BMW E30. Това би трябвало да е втория батъл от топ 8. Виждаме още веднъж повторението. Не всеки резултат от битките достига до нас. Да. Затова е гадаем, в принцип. Нетко Бозаджиев продължава, дами и господа! В крайна сметка те опровергаха. Нетко Бозаджиев е този, който продължава напред, но беше равностойна битката. Правила предположение, описах грешките, които е направил, просто... Да, както казвам, дяната точка на серията явно е по-добра, наистина. Да, и опонентът му може да направи още повече грешки. Така че Нетко Бозаджиев е първият полуфиналист или както се зрина в топ 4 вече. Да. Близа
Сега обаче да проследим битката между Петър Радичев в този Мерцедес, който е добромащия автомобил. Пред него е Йордан Младенов с доста атрактивния дизайн на своето автомобил. Тук и двамата видяхме, че седята дима флагата, са преминали успешно зоната. Доста по-дълго като купето е на Мерцедес, така че... Да. Се шегувахме вчера, че той може да хване външна зона и вътрешен клипик едновременно. Тук това, което виждам аз е, че Петьо Радичев започва да изпитва от средата на трасето, започва да изпитва затруднения в догонването на Йордан. Разликата според теб голяма ли е на дистанцията, която? Не мисля, че е чак толкова голяма. Вече в такива случаи се взима предвид линията. Сега да видим втори рън, когато Мерцедес е водещ. Дали ще вземе най-добрата линия. Така пък ще му отговори Йордан Младенов. Това, което виждаме, че Петьо Радичев има проблеми с стъплението. Неговата кола е V8 и турбо. Доста силен автомобил. Когато видите толкова силен автомобил, без пушек и без да дава много газ, е ясно, че става въпрос за стъпление. Просто той не може да си позволи да вземе всичко от тази кола. Жалко за мощностите, но... Да, понякога наистина жалко, когато... Имаш шанс, значи, още веднъж. Петьо Радичев. С този мощен, както казахме, автомобил, да... Може пък и да рискува. Видяхме така нещо, което не успях да видя преди малко. Грешка на Йордан Младенов, може би това е довело до решението на съдиите за преповтаряне на батъла. И защото при теб се налага за повторението да виждаш, значи наистина зрителите е много сложно да определят. Сложно точно... да. И много пъти има зрители, т.е. зрители, приятели на някои от пилотите, които не могат да разберат защо съответно техният фаворит е отпаднал. Сега обаче да се насочим към третия четвъртфинал тук. Отново един от най-атрактивните автомобили на Веселин Стойчев, Нисан, който окадява всичко в черно, бих казал, срещу Димитър Стоилов с БМВ-то. Веселин Стойчев сега е водещ автомобил. А смяташ ли, че затруднява видимостта на догонващия автомобил с тази дима завеса или? Е, в рамките на шегата, не се вече. Но може би и на сериозно. Не в рамките на шегата, абсолютно сериозно. Мисля, че ако гонящият автомобил е под определен ъгъл и близко до него, стори ми се на два пъти, че да... затруднение. Дари обаче съдите ще отчитат този факт. Но това не е работа на съдиите, на техническият комисар. Иначе като техника? Като техника видяхме още в самото начало грешка на Мирослав Стоилов.
както се вижда, линията и ъгълът на Веселин Стойчев са много по-добри. Втория ера между двамата. Грешка на Димитър Стоилов. Благодарение на тази грешка Веселин Стойчев скъси драстично дистанцията. Мисля, че ще продължим да наблюдаваме черен дим за бъдеще, но все пак да изчакаме. Страхотен рани за двамата пилоти и съдийската ред колегия определя и човека, който продължава напред. Страхотни пилоти, страхотно представяне и поведение. Веселин Стойчев с номер 75 и продължава битката. Да, Веселин Стойчев е следващия, който се класира в топ 4, така че ще имаме още варианти. Той най-вероятно ще очаква сблъсъка между Даниел Тончев, който продължи. И тук вече последната двойка. Мартин Николов и Диан Желязков, дами и господа, са следващите пилоти, които ще определят кой продължава. Всъщност, Диан Желязков и Мартин Николов. Да, в битката между Мартин Николов и Светослав Деков Мартин. Победил Мартин Николов. Така, с номер 83 е Мартин Николов. Да. Тук нещо се случи с автомобила на Даниел Тончев. И ще видим повторението, тъй като не видях да има някаква видима причина, може би технически проблем. А виждам, че се намесват. При такива случаи съзвятелят, независимо, че опонента му има, си продължава до финала. Ето да гледаме сега. Това е Желязков. Извинявам се, не да Тончев. Диан Желязков. Да, да. Така, ето. Не разбрахме какво точно се случва, но в крайна сметка рана се го печели Мартин Николов. Да, точно така. Няма вина за такава ситуация, в която гонещият автомобил има някакъв проблем или пък се е завъртял или е излезнал от трасето, водещият автомобил е длъжен да завърши своя рън без да прави сега грешка, споменахме, без да се отказва, въпреки че вече е ясно, че има 100% предимство в този рън. Ако той направи също някаква грешка, която се отсъжда с 0 точки, резултатът е 0-0. Да, да видим още веднъж, но тук виждаме да нещо. Случва се още на старт. Какво време разполага сега Диан Желязков, за да стартира във втория рън? Като време за техническо отстраняване на проблема. Да разполага с 5 минути да отстрани своя технически проблем, ако има такъв. Така, разбрахме, че ако двамата опоненти са и приятели извън пистата, може този да се даде своите 5 минути, което да, малко странно. Значи, има такъв вариант. Всеки пилот има право на 5 минути между рънговете, подчертавам, между двата ръна. Така че в този случай, когато в момента, в който изтичат 5 минути на Диан Желязков, Мартин Николов може да поиска 5 минути за себе си. Като по този начин... Честа практика ли? Или не много? Случвало се достатъчно често, за да се радваме на подобна чест, така да го кажа, от страна на пилотите. Не, това е хубаво, че има фейерплей, коректно, да. В крайна сметка по-важно и по-хубаво е да наблюдаваме каране. Никой не иска да гледа служебна победа. Изчупени коли.
Thank you.